се случи, че дойде в България? Случайно, макар че казва, че няма случайни неща, но аз ще разкажа. Това беше преди някъде в края на 89-та година. Трябваше да срещна с едни мои много близки приятели и брат ми, който тогава живееше в Европа, и решихме да срещнем. А защо България? Защото по време на Шахрезад Пахлеви учихме много интересни неща за България. България беше най-голямият приятел на персийците, защото смятаме и доказваме, че сме от едно семейство. И после мога да засегнем тази тема, да кажем защо държа на това, и много хора не говорят така. Откъде са дошли българите и сме далеч противчети. Това беше причина да избираме България. Имах много спомени от радиото, от телевизия, песента "Червената роза", една българска роза и филма на Ханес Парух и много други неща. И решихме да се срещнем в България. И така дойдах. Но, както каза, че нищо не става случайно, и след като пристигам тук, няма една седмица, Господ така ми подари най-прекрасно нещо, което може да случва на един мъж. Запознах се с жена ми, може да кажа любов от първи поглед. До днешния ден сме заедно, живеем заедно повече от 25-6 години. Имате 3 дъщери? Имам 2 дъщери. 2, извините. Няма проблем, не имам 2 дъщери. Едни прекрасни момичета, българки. Тук са родени спортисти, световни шампиони, с много постижения в света на бойни изкуства. Много пъти са получили отличие от госпожа Фандъкова за високо спортно постижение и от много други организации, свързани с спорта. Какво мислите за жените, които те живеят като европейки? Те са европейки. Не като европейки, те са европейки. Те са европейки, тук са родени и аз също така съм пораснал по време на Шахрезад Пахлеви. Видях тогавашния Иран, развитие Иран, който всеки втора страна искаше да бъде приятел. По моето време учихме като в България. Момче, момиче заедно в един чин, ходихме заедно на училище. Университетите бяха пълна с млади хора, момче, момиче, както е тук в България. Бурките бяха ли задължителни? Бурки? Да. По моето време нямаше бурки като задължение. Имаше тук, там, виждахме жени с бурки и с забратки, но Иран е много голяма държава. В момента населението някъде са близо 80 милиона души. Така че в една такава голяма държава със сигурност има разногласия между хората. Едните ходят отворени, т.е. нямат бурки, забратка или фередже, и другите съответно ходят с подобни неща заради много неща. Сега да не влизаме дълбоко в причините. Но в България също така има градове, малки градове, които жените ходят с патури, забратки и така нататък. Но това не означава нищо. Всеки човек е свободен да облече както иска. Достатъчно да не засегне интересите на обществото, да не опитва да налага това към някой друг. Така че аз не виждам нищо лошо в това. Но лично аз съм за европейски начин на живота. Защото когато е човек задоволен, от всичко, тогава раждат и идеите. Ще ви дам пример. Айнщайн казва, когато един индивид задоволен сексуално, в него ражда само идеи. Идеи, които накара човечеството да върви по-напред. А бихте ли ми казали като чужденец, т.е. като дойдохте в България, имахте ли трудност? Приемаха ли ви в България? Дали ме приеха по-трудно ли? Не. Български народ е много толерантен. Отворен. Приказлив. Много домашар. От мъжка гледна точка искам да ви кажа. Отворен към гостоприемен народ. Това много ми прави голямо впечатление, много харесах. Затова може би и чувствах, че не съм в чужда държава, че съм от дома.
Вие имате доста успешна школа по кунг-фу тук в квартал Бенковски. Бихте ли казали нещо повече за нея? Разбира се, не само в този квартал, може да кажа и цяла България има така много високо постижение в света на кунг-фу и специално с кунг-фу Това, като официален представител на Грандмастер професор доктор Ибрахим Мирзай. Успяхме даже да създадем Българска федерация по кунг-фу, успях да създадем повече от 20 школи по кунг-фу в различни градове, успях да правим